Любонова. Аз съм баба. Бабата на безначките зайците. Ема и Даша. Те са моите внучки. А сега моят рожден ден беше на 9 юни. Малко да скокнеш така. Доста малко. Добре. Доста малко. Казвах. Ема и даже родени в 6 юни. Доста. Ето. Сгорай. Здравейте, Янка Любонова. Ами аз съм Илица Тодорова. Защо да казвам? Ето, програмата News. Доста малко. Аз съм учител в малките на гълъбчета. Те са дечица, те са в първи клас. Скоро ще бъде втория клас. Ако знаеш гълъбчета, аз съм учител. Те играят на фотодиското, математиката, български език и после гълъбчета те играят в футбол. Да се играе с топка. Доста, казваш така, доста, имаше много нюз, доста не е по-подящо за мен, както това. Леле, какъв ужас и госпожа Гълъб. Доста малко имаше причина. Боже, имаше някаква причина в Нилс, доста, ако ми казаше, аз съм на 69 години съм, доста хубав, прекрасен ден, имаше хубав ден, сега стана баба. Аз съм на 37 години. Аз съм възрастна жена. Доста. Данка, на колко години ти имаш кола? След 18. Леле, по-добре след училище, след 20 години. А на колко години ти имаш пинцет за вежди? След бала. Нали? Елица, на колко години да имаш тату? На никога. Само ако от когато купувано стига от туту и после да сложиш тутуто, нали? Данка, на колко години да станеш възрастно момиче? Нали? Знаеш ли? След 18. На колко години ти станеш възрастна жена? След 20, или след 30, или след 18 години. Ти знаеш на колко години ти станеш възрастна жена? Нали? След 30, ами не е хубаво, ще станеш възрастна. Леле, госпожа Тодорова, госпожа Гълъб, има нещо ми стана. Имаше някакъв сайта, от моя сайт доста е там от месенджера в Фейсбука. Ако ми знаеш ти доста пълна файл с така и директор, доста. Аз когато бях малка много обича да пазарям пазалка, юхи, карам колело и тротолетки. Много обичах, нали? Моя познат беше господин Гълъб. Това е моя лаптоп. Тук аз написах. Госпожа Гълъб, ти ли писах? Да, на Мечо. На мама Мечо. И сега на Мара. Така се филма? Филмчето се казва Мечо и лоши кучета. Ето. Готово. Ето, доста не е сложна.
Тук някой този Roblox малко някой самият се инсталира Roblox-а. Тук WhatsApp аз съм инсталирала. Instagram самият инсталирал и Facebook аз инсталирах. Тоест, госпожа Гълъб имаше iBuzz Paint? Не, нямам. Колко сега програми? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега ще пиша на Валентин Смъв. Ето така. Сега ще пишеш на Валентин Смъв. Добре, какво този Валентин Смъв? Това Смъв Суетко. Аз бях в Смъв, да. Сега да пиша госпожа Гълъб доста. Майката даже майката се казва Мила. Моята майка се казва Евелин. Как се казва твоя баща? Ивайло. Как се казва твоята баба? Моята баба се казва Надя. Моя баща се казва Алекс. Той е много добър. Мой беше много лош. Данка Липанова. Бащата на Емадаша се казва Джеймс. Твоя баща починал ли? Да, много той е починал. На колко години е била? Аз ли? Като моя баща беше починал. Беше студентка. На колко години? На 22. Доста. Имаше Латок, Наки Ма, никак не. Доста не. Ето така, сайта. Не е баш готова. Там имаше едно еленче. Работа ми свършва. Имаше Лава Нюс, доста имах работа от това. Имах лоша причина от това. Няма проблем. Всичко, нали, имаш спокойност. Имаше един Евронуис, доста пратил сайта. Никак баш не намери сайта. Ето нещо. Ето сега да видя с си Viber. Ето го Viber, да. Ето сега на господин Гълъб написа нещо. Така. Ето ще покажа къде е господин Гълъб. Това е мой Viber и после сега да търся господин Гълъб. Леко ми да търси господин. Ето го господин Гълъб. И да пиша. Адрес доста. Ти кога имам ден? На юли месец. Кога юли? На 5 юли. Много красива си. Мой баща не знам кога има рожден ден. Може май. Може на 20 май. Доста. Даже да пее. Но песента се казва Hello, Zilla. Много интересно това. Как? Ето сега да пиша на господин Гълъб. Доста. Не баш. Ето пратих на господин Гълъб. Е готов. Господин Гълъб! Как ми пиша на господин Гълъб? Пей сега. Сега продуката Snap Time. Give me the love.
be starting. The picture is deciding. I don't live this coffee cup. Oh yes. And the beautiful emotion can blaze on these. Can I leave it on the higher? Oh, what? Wow, James in a Papa Smith. That's what I think. Oh, to video беше песента на TikTok. Oh, wow. Ами, песента сега за Back for Good. Леле! Аз като бях беше малко много слушах. На колко години? Не съм спомняла. Може беше на 7. Добре. Доста. Господин Гълъб нещо прати усмивка. Лоша работа. Никой не е писал на господин Гълъб. Доста не е потърсил. Нещо не е както трябва в HM. То не как училището сега за безреден. Тук учи в децата гълъбчета. Тук на моята къщичката. Да. Имаше доста накри. Не, спокойно, доста имаше лоша причина. Наква. Доста не е спокойно. Ето играта се каза House of Hazardous. Това е лоша игра. Ема и даже внучките заиграват. Какво? Ето сега как се играе тук. Я! Лоша работа, какво става? Ето тук мивката. Тук се играе около тура. Доста не е поводящо. Ето сега да пише на WhatsApp. Леле, това не е възможно. Никак ми трябва доста. А що ти нямаш баща вкъщи? То някаква последита с къщичка. А така с това е Бокова малка позоре? Вела Пискова. О, да. Господин Гълъб. Вижда Гълъб, сега за Ана Вентура. До училищата ли? Да. И Вела Пискова беше така. Моята лекарка много помогне. Много добре, казвате. Малива. Леле! Много добре казвате, браво. Аз се лекувах цялото. Да. Обичам госпожа Гълъб доста. Ти помогнеш от това, като се върнеш и много скоро ще станеш по-красива. Благодаря ти, Данка Иванова. Благодаря, баба Данка. Моята баба е тя на блок минало, което аз бях малко от този блок, от малкия прозорец. Не, браво бе. Ти познаваш ли едни гълъбче в блок в Вела Багодова? Познамах имах на блок. На госнадяване. Това нямаше малкия прозорец. На Кира и Методи. Ето и също няма малки прозорец. На Теодор Койнов. Не познавам имах. На Комигано нещо стана имах. Благодаря ти. Живи жена сега. Благодаря много.